Светослав Славков, Светлю. Българин, български националист. За него България беше над всичко. Загина на фронта в Украйна на украинска страна, вярвайки, че спасява света от комунистическата чума. Не можеше да гледа безучастно руското нахлуване. Той вярваше, че украинците са първа жертва от поредната азиатска инвазия към Европа. Смяташе, че България отново е заплашена. Искаше да я предпази от ново варварско или комунистическо робство. Той спасяваше родината си и западния свят от поредната заплаха от изток. Цветомир Гетов, български патриот. За него България беше над всичко. Загина на фронта в Украйна на руска страна, вярвайки, че спасява света от неолибералната чума. Той не можеше безучастно да гледа как украинските фашисти избиват невинни деца в Донбас. Не можеше да гледа безучастно как колективният Запад извършва геноцид над братския руски народ. Той вярваше, че войната в Украйна е война на империята САЩ срещу човечеството. Той спасяваше родината си и света от глобалната заплаха от Запад. Аз съм може би единственият човек, който имаше възможността да познава както Светлю, така и Цветомир. И за двамата България беше най-важното нещо на света. Но всеки по свой начин виждаше проблемите й. Всеки по свой начин виждаше заплахите. Всеки искаше да бъде полезен за родината. Всеки от тях имаше воля да се бие и умре за това, в което вярва. Мир на праха им. Тези двама българи загинаха там, далече. А България има толкова нерешени проблеми. 1 милион наши събратя в Македония и до ден днешен са под чуждо робство. Не смеят да се нарекат българи, защото следва терор. Народът ни изчезва, земята ни обезлюдява. Родни и чужди врагове водят жестока война срещу народа ни. Война, която българите вече губим. Светлю, Цветомире, мир на праха ви. Господ да прости душите ви. Вие бяхте нужни на България.